Здравейте, маняци! В днешния епизод ще ви представя Иво Кордов и неговото 335i. Как е взел колата, какво е правил като доработки по нея, какво може да очакваме по нея като обслужване и малко съвети от един истински маняк. При нас е Иво. Здрасти, Иво! Здрасти, Васко! Здрасти, маняци! Как сте? Надявам се всичко да е на 6. Абсолютно! Разкажи ни малко повече за твой автомобил. Кога го взе, преди колко време? Като време, мисля, че се пада февруари миналата година. Взех я от Швейцария директен внос от първи собственик на 180 000, мисля, там някакъде, 180 000 км. Първи собственик в България, колата е абсолютно сток, като модификации, които съм правил аз, после ще изборявам. Заводски M-пакет, индивидуал цвят има, почти всички екстри за модела, с някои липси, разбира се, не може всичко да е както трябва, но затова се занимавам и аз с някои неща. Като обслужване колата беше добре поддържана, пълна сервизна история до ден днешен, включително и аз я продължавам в M-car София. По-сериозните неща, които бих казал са за този мотор, са гейтът на турбините. Това е много слабо място на тези мотори. Рециклират се, правят се в България, има фусилни комплекти, аз даже съм с такъв. Вече около 15 000 км няма проблем. Като цяло ремонта възлиза около 450 лева на турбините, само на тях. Отделно имаме свалене и качване, според зависи на мотора, смисъл колата дали е HX или само назадно, там вече има разлика в цената. А всъщност твоя модел е HX-и, нали? Моите HX-и, точно така, но в момента само единствено назадно, спряна е софтуерно с X-Delete. Някакви проблеми имаш ли по отношение на използване на този софтуер и след като изключи X-Drive-а, дали се наблюдават някакви проблеми с колата? Виждал съм доста такива интересни въпроси по тази тема във форума. Хората се интересуват, може ли да имат проблеми след изключването на X-Drive-а? Еми, единственият проблем може да има е, че трябва да сменяш по-често задни гуми. Да, съвсем разбирам, няма сцепление. Но реално от към части не си имал някакви проблеми, не, примерно. Не, никакви проблеми, наистина не мога да се оплача и от ходова част, поне на тази план не съм имал никакви драми. Всичко, което е по колата, все още оригинално от 2007 година. А може би да ни кажеш, като е взе, с какви екстри разполагаш автомобила? Значи, като я взех, колата беше с пълен M пакет, с оригиналните си 17-ки джанти, които са и зимни, но тя не се кара зимата. В момента не е с тях, очевидно. Да, в момента не е с тях. Какво сме сложили в момента като джанти? В какво бута колата? Това са 19-ки джанти, CSL, с чисто нова боя. Боят не мога да кажа точно каква е, тъй като е доста къстен, така да наречем. Събирахме от някакви бои, има перло в нея. Но определено доста добре са се справили хората, които са се занимавали с възстановяването на вида на джантата. Абсолютно, не беше толкова добро стояние като цяло джантите, като ги взех. Добре, да продължим с екстрите, които има колата. Ами, значи, колата си дойде с ксенон, с подгряване на седалките, с голямата CCC навигация, тъй като тя не е фейслифт, панорама, големия борд, но той е на всички три петиции. Ти вече спомена, че колата е индивидуално, като цяло с доста екстри е дошъл като за тройка въпросния, да, автомобил. Доста екстри са. Черен талан, буквално пълен M пакет има. Огледалата не бяха L прибиращи, сега вече са L прибиращи. Имам подменена навигация с CIC, голяма комбокс. Сложихме, преди беше с Move 2 High, заводски с USB и AUX, Bluetooth също. Също сме добавили асистент за дълги, тъй като тази също липсваше. Може би остана, задните штория се добавят. Тук каза, също сме добавили, тук може би е момента, в който трябва да споменем, че всичко това си го правил ти по автомобила. Може би искаш да ни разкажеш малко и за другото ти хоби, така да се каже. Ами да, с колегата ми се занимаваме с ретрофити, ремапове и всякакви такива неща по тези автомобили.
Всъщност само BMW ли правите или не само? Не, всичко правим. Всичко, но като цяло BMW ти е слабостта на тебе и... Абсолютно. Да. И в това отношение, общо взето всичко си правил ти по този автомобил. Да. Да ни разкажеш може би малко повече по отношение на перформанса на автомобила и силни и слаби места на мотора, какво могат да очакват хората, когато си купуват такъв автомобил? Разбира се, даже мисля да дигна капака си. Добре. Тъй като ще избегнем много въпроси така. Ход на мотора е N54. Добре познатият, както го наричат в повечето държави, новото 2JZ. По мотора, нещата, които аз лично съм правил, е гарнитура на масната конзола тук. Това е доста слабо място. Гарнитура капак на клапани също слабо място на всички BMW-та. Тук, където ми следят филтрите, ето тук, ако се виждам добре, има една, в момента е алуминиева тръба, преди е пластмасова и като се надуе леко тази кола, има проблем и се пука точно при дросела. Затова се подменя с алуминиева тръба. Филтрите, тук е малко спорно, всеки мисли, че тук е топло място, тук не е топло място, но аз съм решил, тук съм сложил филтрите, вместо, както виждате тук, заводското място на кутията. Също съм сложил и блоов клапан, който замества двата дайвертър валове. Според мен е много по-добре, отколкото са дайвертър валовете. Друго слабо място на тези мотори е тук, има една помпа за високо налягане. Доста често е проблем на около 100 км почва да издава багажа. Друго скъпо нещо по този автомобил, може би, е водната помпа, която е електрическа и умира изведнъж. На мен ми се случи на път, така мислих да е смена и тя реши да ме изпревари. Като цена варира около, значи започва от 600 aftermarket до 1200 оригинален. Помпата за високо налягане не знам въобще дали има aftermarket заместители, аз съм сложил OM на цена от 1600 лева, ако не се лъжа. Другите неща, инжектори, но не са чак толкова проблемни, но по принцип и те спадат към проблемните неща. Значи при мен колата дойде абсолютно сток на оригиналните си 306 коня. Оттам нататък аз се взех с модифициране на нея, както се вижда долу във бронята, ако светнеш интеркулера, по-голям интеркулер сложен, нов charge pipe, нови филтри, даунпайпове, катлес, за да няма катализатори отзад, катализаторите са махнати. Golf T-Mod е направен също на колата, inlet има, друг map сензор има също колата, за да може да надуваме повече, XHP Stage 3, X-Direct, както вече го коментирахме, имаше и JB4 колата, но на мен за моята цел не ми върши работа и съм го премахнал. С друга помпа в резервуара съм, за да мога да карам и на друго гориво, освен бензин. И останалото мисля вече да си го премълча за сега. Добре, а след всичките тези модове, колко конски сили е в момента, когато имаш и представа, качвана ли е на дино? За жалост не е качвана на дино, тъй като тя почти не се кара, не ми остава време за нея, както се казва. Очакваните резултати са над 500 на колелата на етанол, т.е. Е50 микс. Дали ще мога да запалим автомобил да чуем гласа на този звяр? Разбира се. Всъщност в тихи обороти се наблюдава едно доста странно почукване от към двигателя, наподобяващо леко работата на дизелов мотор. На какво се дължи това? Това е много хубав въпрос, аз ме реси, че ме попита. Това е на BMW първият двигател, който се директно пръскане и в момента можеш да чуваш инжекторите как цъкат. Оттам идва този цъкащ звук, който наподобява на дизел. Тоест това се дължи на инжекторите? Абсолютно. Реално като се затвори капака, този шум почти не се чува и съвсем различен е шума на двигателя тогава. Абсолютно, мога да демонстрирам даже. Да.
както можете да забележите, този шум изчезва напълно, но както Иво вече сподели, той се дължи на инжекторите и се оказва, че е нещо нормално за този тип мотори. Да, това е абсолютно нормално, така че ако чуете друга така да работи, не се притеснявайте, не е счупена. Благодаря. Общо заедно доста магарата се крият под капака. И мисля, че всичките са живи, поне така звучат. Еми обаждат се от време, не? Обаждат се. Добре. Мисля, че по отношение на автомобила, що се отнася до парформа, се заснихме нещата. Може би следващото нещо, което ще е интересно за нашите зрители, ще бъде да покажем вътре автомобила. Разбира се, няма ли проблем. Интересно и полезно за вас. Лайквайте, харесвайте, коментирайте, споделяйте. До нови срещи, маняци!